Време за минутите за борсовата информация по AgroTV. Здравейте, аз съм Десислав Григоров. За пшеницата днешната предборсова търговия отвъд океана започна с печалба. До обяд българско време майските и фьючерси добавиха 5 цента и четвърт до 679,25 за бушела. Царевицата от същия контракт поскъпна с цент и половина до 652,50. При овеса има минус четвърт цент до 3,40 долара за бушела. Оризът със срок на доставка през май се продава за 16 долара 96 цента за 50 кг. Майската соя днес е на червено с минус 4 цента и половина до 1492,75 за бушел, а цената на соевото масло падна с 0,49 цента до 54,40 цента за фунт. Соевото брашно пък поевтиня с 1,40 до 456,40 долара за тон. Сесията в Париж днес е с отрицателен знак. До обяд пшеницата е с минус 75 цента до 251,50 евро за тон, а царевицата поевтиня с 1 евро до 246,25. Рапицата поевтиня с 5 евро и 75 цента до 454,75. На селскостопанската борса в Ешбор един тон обезмаслено сухо мляко от майските доставки се предлага за 2400 евро. Маслото се продава за 4700 евро за тона. Цената на 100 кг априлски картофи за преработка е 31 евро и 20 цента. И през днешния ден петролът е на зелено. До 12.30 българско време американският суров нефт поскъпна с 9 цента до 81,62 долара за барел, а сортът Brent се продаваше за 85,72 долара, отчитайки плюс 11 цента. По обяд природният газ на нидерландската виртуална борса TTF струваше 43,13 евро за мегаватт час, губейки 49 цента. Това беше борсовата информация. Останете с програмата на AgroTV.